Отиваме на трип в Сливен и сега тръгваме от град Севлиево. В момента сме с кемпера. Ето го. След малко ще го покажа как изглежда отвън. И сега ще покажа. Нищо не се вижда. Да, в крайна сметка Драго Черния е зад нас с още един. То не е кемпер неговото, ами е каравана. Очаквайте включване от нас, да видите къде точно отиваме. Само да ви покажа караванката. Кемпера вече взех да ги бъркам. Така, тук е нашето спално помещение. Много удобно легалце, между другото, въпреки че не е вкъщи. Имаме си удобство, имаме и баня. Представете си, може да се къпеме, има и тоалетна. Тук има гардероб, който не е много оправен в момента, но като пристигнем ще го оправим, защото когато се движиме, не може да има много неща, които да се търкалят докато пътуваме. Имаме хладилник и само да ви покажа моя мъж. Ще да заключа хладилникът. Не знам, не мога да го отключа, ще ви покажа по-късно какво си е взел. Купили сме си храна, за седмица може и да стигне. А сега той в момента чисти. И тръгваме без колата. Колата ще ни я докара там. Ще ви я покажа новата лагуна. Айде, чао за сега. Хора, исках да си измия този плот и на мивката срещам това. Може би е скакалец или богомолка, нямам си идея. Ама много ме е страх. Сега ще ви го ще оправя. Тъй, имам ръкавица. Чакам да се качи от горната страна, да мога да го хвана. И през прозореца. Сега ще изпреварим Драго Черния. Аз да бъда напрек ще. Така е да обратно. Стигаме почти. Ще има катастрофа. Още малко ще влезем на летището в Сливен. Да излитай! Да се подготвим за големия старт утре. Ние все още не знаем какво точно ще видим в момента. Дали има изобщо коли на пистата. Няма да има коли на пистата. Днес се подготвя пистата. Добре, изобщо дали са пристигнали играчи, освен да играчи? Да са пилоти. Зад нас има. Искахме да влизат от другия вход. Така. Ето така изглежда днес. А пък утре ще е коренно различно. Има няколко бусчета, коли също виждам. Аз знаеш къде е човек там? По-късно ще ви пусна клипче отново. Ето тече подготовката. Вече сме сложили на Григор Бъров шатрата. Това е новата му шатра. Подарък за рождения ден. На човека рождения ден ти подари на тебе шатра. Много хубав цвят с Дрифтклуб Севлиево изписано Г. Бъров. И колата на господин Бъров пристигна. Ние вече оправихме кемпера. Трътката е тук. Липсваше количката. Ето я. Развълнуван ли си? Бобче, аз искам да приобуя гумите да я пробвам. Айде.
Едно птиченце ми каза, че гумите трябва да бъдат на... Май трябваше да... На един бар ли се казва или как? Един бар. Май няма смисъл. Боянски? Да. Тези гуми няма смисъл. Тези гуми май няма много смисъл, ама... Тези гуми май няма много смисъл. Добро утро. В момента искам да ви кажа какво се случва, защото с нощи е моя грешка, не снимах какво се случва. Вижте колата. Това е кардан. Не, това е скоростна кутия. Това е скоростна. Съединител, притискател и всичките му принадлежности. Съединител издаде багажа. Керамиката малко съм я запалил. Много газ давам. Или аз нещо не съм добре, или колата не е добре. И сега чакаме нов диск. И ще пробваме да покараме. Първото каране няма шанс. Много рано. Само да споделим, че в момента нямаме такъв и чакаме друг човек от Севлиево да ни донесе, за да може да... Светляка майка, Милко ще е нагласи участие, така че чакаме. И те първо сега ще я сглобяват. Нови части. Сега да видим дали ще стане. Да покарай малко. Малко ли? Малко. Кога според тебе ще се стартира тест? Един ще има каране на Pro 2. Сега е 11:30 и има достатъчно. Колата е готова, обаче сега трябва да свалим на земята. Часът е 1 без 5 и сме готови. На време. На време. Айде успех! В ирония на съдбата, Григор бързо се връща с не влязал съединител на мястото и сега го коригират. Много дебело феролото пак сега. Пет го слушай. Само проблеми.たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above but you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake Първите гуми е износени вече. Да. Доволен ли си? Следителя много обаче не знам, ама ще стане. Ще стане? Да. И там трябва да върна малко гъста на едно място да не я изтървам. Казват, че диференциалът е бил къс. Да. Ама ще пробвам да я налоя четвърта наистина. Предния път не я поех. Сега ще... Зоните успяваш да влизаш? Да. Браво. Не са много трудни. Но е важно е там влизането за големия завой, там е най-плъзгъл. Там най-важно да не се дам на газ. Малко влизам с повече газ. Адреналинът ти как ти влияе? Адреналинът ми влияе супер. Браво. Айде успех! Айде, чакай, ще има да късам.
тук така сме седнали да си почиваме, защото няма да има квалификации. Малко вали. И да не ги удари грамотевица съдиите, че стоят най-високо, го играем на безопасно за отвъстената. Което даже е по-добре. Ще покараме още поне по един рън преди квалификация. Че аз се спуснах днеска каране доста. Няма на макс. Имаме промяна в плана. Нямаш да се кара. Ще покараме малко да видим как е на дъжд. Ще промени настройките в главата, което не е добре. Аз съм дошъл да карам, а не да толкова да гоня състезание. Но това е само тестове и утре сутринта ще има... Да, заради отпадането на квалификацията. И ще има спея тайм. Пускат час и половина или час аванта, който иска да кара. Не иска кара. Ето я и другата група на Дрифт Севлиево.街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your hips Thank you haters take it personal Like a camera Let's all Let's go Not my mind Let's all Such kitchen Also let's go Let's go ぜひレギュラーラブからエスコ25秒じゃない2秒入力するぜひピンポイントБързо се завърна на мястото на шахтите. Оста? Нищо, обърках скорост и ще запаля следите леви и се трябва за почивка. Да не да остана без следител, защото втори път бела не иска. Да може да покарам утре. Да ги изгоня. За добро утро. Гоним ухи от кемпера. Ти като въртиш тениската, какво се случва? Като вентилатор съм. И къде отиват мухите? Отвън вратата само отворя. Добре. Къде ли си? Ама и пак две нагли. Притеснен ли си? Май малко, да. Нещо го мисля. Ще хапне. Пие едно кафенце. Здравей. Ще ходим на брифинг. Добре. Да кажа какво ще правим. И да ходим после да покараме. Добре. Айде. Днеска неделя сутрин. Започваме рано, после. Кой ми звъни? Ние вече сме готови да наблюдаваме и си комуникираме с радиостанция. Като светляка помага, като казва грешките, където са по трасето и пилотите чуват чрез радиостанция, за да могат да се комуникират. Ето тук се нареждат колите, а Григор бързо... Съботна тренировка, половин час и после квалификация. Да загреем малко и почваме да видим кой ще мине и кой няма да видим.
Хайде, успех! А това е Наско Дрифт Клуб Севлиево, също се нарежда. Чака своя ред. Първо казва, че вместо съединител е натиснал спирачка след това пускане. Нищо не се чува, но следващото пускане ще коригира. Ето ги останалите от Дрифт Клуб Севлиево. Сега идваме да ги видим какво става при тях. Добро утро! Добро! Какво правите? Здравейники! Ето и агитката.喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアラウンドさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your cats up, thank you Haters take it personal Like a Canada type Let's all nail talk Oh let's go Not not my mind Let's go Such kitchen over Let's go Let's go ぜひレベルアップラブから Let's go 20万個じゃない2個入力されたぜひピンポイントあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてますベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ忍者風賢者風だけどゲイシャーウェイトの惑星からのシャー See me in the parking lot 7-Eleven is the spot Bikes with wings and shiny things and lions tigers bears oh my ride we're fierce and fast supersonic like JJ Fatten we rock the wheels are flat can't beat that with a baseball bat 待てばいいぜ即歳要因倒せ出して国際的犯罪は万歳これ犯罪我らがボンポストを取り出す今夜の4 What's from Far East Coast どうせ最後私のゴーストドキドキですヒートアイランド飛び飛びで燃えるよしでポチポチね玉ねぎですぞこっちこっちへヒートアップで通りそう街中すべてのオリコンめっちゃ借りもんだってさおうごちゃごちゃファスヤフーБоров, след определени минути започват вече квалификациите. Те са започнали вече. Ами, да, те са започнали, обаче твоя ред не е дошъл, така че... По-скоро аз съм там, да.
Ще ми е по-приятно тук на сянка, колкото там на слънце. Кой номер си? Последен като цяло 20, ако не съм. Колко пъти ще се пуснеш? Един път сега и се нареждам на опашка и пак 2 ръна, но не последователно правим днес. Аха. И от тези 2 ръна ще се види изобщо дали ще продължиш напред ли? Силно се надявам, че няма да се изложа като кеф лъжи, ще се продължа без време. Стига да си дали бъркам нещо по карането. Добре. Да не ми дойде много да тренирам. Ами тогава успех.喧騒まみれこの街の演奏玉そのまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your cats thank you Лека консултация след успешния опит. Браво! Слабо. Не е слабо. Винаги може по-добре, но и това е добро. Да, пак има. Вече с предния път с на първия мотор. Да. Защо се определя слабо? Ами, може и повече. Защо? Не нямаше агресия, бях доста... Да, ама можеш и да излезеш от пистата и да дадеш много газ и да се завъртиш. Да, горе-долу играхме безопасно. Само долу навън там ще гледа нещо. Тук той може да се повече агресия, да излезе също може, обаче долу там на... Ставаме ги да се консултират, защото адреналина на Бъров е много голям в момента. И скоро ще видим втория му опит. Втория опит на нас. Намали скоростта точно в зоната, където е позволено и успява да довърши своя рън. Атанас Недков. Да видим дали ще успее така да се държи до края на трасето. Ето го веднага Наско след неговото пускане. Насе, как е? Мисля, че втория рън мисля, че беше малко по-добре от първия. Добре. Малък зоник със сигурност. Бра. Скоростта намалих на едно място. Да, те казаха, Казаха? че точно на позволеното място се намалил. А, Да, да. да не го четат за грешка. По принцип казаха, че няма да го четат за грешка. Ами сега смятат точките и всеки момент ще ги кажат. След втория рън 0 точки имаш. Аз съм доволен от ръна, така честно, ама там линията не се вижда и си помислих, че съм окей. На ъгъл до края. Не до края, мисля, че съм точно супер. И явно съм излязъл. Моя грешка, ама аз съм доволен от ръна сега.
въпреки новата точка. Сега проверяват дали са се класирали. Класирал си се? Да. Кой номер? Атанас? 16. И двамата. Браво. Айде успех тогава. Добър ден. Добър ден, къде отивате? Отивам да напредставят и най-накрая да почват батърите после. Добре. Айде успех. Ето го и Наско тръгва.喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアラウンドさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうになる VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your cats Thank you haters take it personal Like a Canada type heads out nail drop oh let's go not my money let's go hot sun get my over let's go to heal a lot love color let's go need you walk go tonight need go new so to heal pain on I wonder if you know that it be Tokyo if you see it then you mean it then you know you have to goテリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてますベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ忍者風賢者風だけどゲイシャーウェイクの惑星からのシャー See me in the parking lot 7-Eleven is the spot Bikes with wings and shot С много малко, ама сме доволни, нали? Да, много добър батъл стана. Макар че са накрая ме излъга малко колата. Обаче е много добре. Браво! За малко. Трябваше да има малко от там, аз излъгам на последния звук. Много малко трябваше човек. Да, много добре. Накрая просто бягам колата. Да, много добре и завъртя и аз не бях готов за четвърта. Можа да вземеш добре зоната и... Нищо стана много добре. Той взема много добре стана. Много добре стана. Много ми хареса. Наско, и ти доволен ли си, въпреки че много доволен? Виж колко усмихнати, ти си усмихнати двамата. Браво! Какъв късмет? Че бях с... Да, ние с нея с много силни. Да. Добра тренировка. Добра тренировка. Нищо, много хубаво представяне. Това е края на нашето видео, което ще представиме. Така че чао и до следващия път още по-добри резултати.